кажени очиствайте, мъртви възкресявайте, бесове изгонвайте. Учихте даром, давайте даром. Учихте даром, давайте даром. На Тебе служим святи, Еова, Елохим. Сърцата ни с Твоето са сляти, служите си за Теб прави. Твоя тесен път върви, по Твоя тесен път върви. Ти си извор на живот, Ти си радост и любов. Ти си нашия контрол, светлина от светлина. Ти си извор на живот, Исус. Ти си радост и любов. Ти си нашия контрол, светлина от светлина. Ти си извор на живот. Ти си радост и любов. Ти си нашия контрол, светлина от светлина, светлина от светлина, светлина от светлина. Алелуя, Боже, издигаме Те, Ти си нашата светлина. Издигаме Исус Христос на Твоя. Издигаме Те, Господи, над всяко друго име, Твоето име да светли. Забиваме знамето Исус Христос във Варна. Алелуя! Ти си извор на живот. Ти си радост и любов. Ти си нашия контрол. Светлина от светлина. Светлина от светлина. Светлина от светлина. Посвещаваме се на Тебе, посвещаваме на Тебе Варна, посвещаваме на Тебе България, Господи, посвещаваме всяко едно място, където ни изпратиш, посвещаваме домовете си, семействата си, църквите си, служенията си, мисиите си, посвещаваме живота си на Тебе. Живота си предаваме, безначален и безкрай. На Теб се посвещаваме, на Теб се посвещаваме.
светлина, светлина от светлина. Алелуя, нека малко да се отдръпне Господа на Варна. Твоята светлина да прониква навсякъде. Светлина от светлина, свети Исус, светлина от светлина. Алелуя. Господи, искаме да изпълним Твоето поръчение. Твоето новозаветна заповед. Идете, искаме да я изпълним, Господи. Да не бъдем просто слушатели, но да изпълним. Болни изцелявайте, покажени очиствайте, мъртви възкресявайте, бесове изгонвайте. Учихте даром, давайте даром. Учихте даром, давайте даром. Издивам моето изобилие, казва Господ. Изливам моето изобилие в България. Моята благодат, моята промяна. Аз ви изливам, аз възстановявам България. Моето възстановително помазание слиза в България. Моето възстановяване започва, казва Господа. Моето възстановяване е започнало във Варна. Моето възстановяване. Има служители, които са отвърлили призивите си. Има апостоли, които не са влезли в призивите си, казва Господа. Но аз ги предизвиквам отново, аз ги извиквам отново на моята нива. Аз ги възстановявам. Върнете се, казва Господа. Върнете се. Защо сте захвърлили своите мантии? Аз съм ви ги дал. Върнете се при мен. Облечете отново мантията, която съм ви дал, казва Господ. Защо се лутате? Защо чакате на човеци? Елате при мен. Всички, които сте отрудени и обременени. Елате. Защото аз с бащината си любов ви утешавам. С бащиното си помазание аз ви възстановявам. И моето възстановяване слиза във Варна. Моето възстановяване е тук. За вас. Възстановяване, което съм започнал. Господ казва за Варна. Варна е била отстъпница. Отстъпница. Отклонила се от мене. Отклонила се от моето слово. Затова Антихрист е започнал разцепление. Започнал е раздори между вярващи и между църкви. Ударил е много вярващи, които са отпаднали. Отделил е много служители от техните служения, които са се върнали от света. Но аз идвам във Варна, за да ви възстановя. И аз наричам Варна моята вярна. Варна вярна. Моята вярна. От невярна. Аз възстановявам да бъде вярна. Вярна. Вярна на мене. Ревностна. Огнена. Възстановявам огъня във Варна. Възстановявам ревността. Амен. Във Варна. Амен. Възстановявам любовта. Амен. Ти си моята вярна. Амен. Амен. Варна. Ти си моята вярна. Амен. Аз те обичам. Аз те благославям. Изливам любовта си. От тебе. Възстановявам
живот. Живот. Там, където има смърт. В моя живот. И в моя живот. Защото аз съм тук. Аз съм тук за тебе. Аз съм тук за тебе. Варна си моята вярност. Аз те издигам от смъртта и те възстановявам. И те активирам да функционираш във всички 5 функции на моята благодат. Апостолско помазание. Апостолско помазание започва да тече, което е заслушано. Аз го отпушвам. Аз го отпушвам. Аз издигам апостоли по Варна. Апостоли по моето сърце. Апостоли, чрез които ще възкресявам, изцелявам, освобождавам и реформирам тази нация. Аз издигам апостоли от Варна. Благодарим ти за Варна, благославяме, ние сме тук, Господи. На празника на Варна да благословим Твоята вярна. Алелуя. Не благославяме Твоята вярна. Амен. Невярна си я трансформираш да бъде вярна. Алелуя. Варна, вярна. Благославяме Варна. Благодарим ти за това, че ти си започнал да създаваш и да променяш и да реформираш. Алелуя. Вдигни сега в тази молитва. Вдигни Господи, Твоята свобода, който има молитвено слово. Нека наистина да го освобождава. Където е духът на Господа, там е свобода. Там е свобода. Ако ти чувстваш от Господа слово, ако имаш слово, просто излей го, изговори го. В този специален ден ние сме тук за благословенията. Ние сме тук като проводници на Твоята благодат, като мисионери Божия, на Твоето съжаление. Ние сме тук. Алелуя! Алелуя, Господи! Добри на всеки, отваряйки очите на всеки. Алелуя! Активирай всеки, Господи! Нека като един дух, като единодушие, Господи, да издигнем Твоя олтар, Варна, Твоя олтар на праведност Божия. Ние сме малко хора, ние сме Твоите служители, Господи. В скришно, които си избрал да работят, в скришно в Твоята основа там посвятиш, защото Твоята основа е толкова важна, Боже. Без основата не може зданието да бъде построено. Алелуя, благодарим ти, че Твоето царство слиза. Тук във Варна ти възстановяваш вярващите, ти възстановяваш църквите, Господи. Ти, Господи, събаряш олтарите на нечестие, олтарите на неправедност, олтарите на мусулмански картели, които влизат с кораби във Варна и разпространяват наркотици от тук от Варна. Ние ще предаваме на Тебе тези кораби, Господи, тези бизнеси. И те молим всеки един бизнес да бъде подчинен на Тебе. Всеки един бизнес във Варна да подпомага Твоето царство, а не мафията. В името на Исус молим Те да спреш тези кораби, които вкарват наркотици от Черноморието, от пристанищата във Варна, Боже. Събаряме наркокартела над Варна в името на Исус. В името на Исус. И казваме не на мафията.
Искаме, Господи, тази граница, Варна, пред Черноморието на Варна да бъде чисто, под кръвта на Христа. Искаме тези мафиоти да служат на Тебе, да бъдат обърнати. Да бъдат обърнати, Боже. В името на Исус всеки един трафик на наркотици да бъде спрян чрез тези хора, да благославяме корабната индустрия, Господи. Благославяме Черно море. Благославяме всеки плавателен съд в името на Исус. И те молиме, издигай, Господи, плавателни съдове кораби, които да служат на Тебе. Църква на кораб, алелуя, мисионерски кораби, мисионерски плавателни съдове тук, които да пътуват и да разпространяват благовестието в името на Исус. В името на Исус. Събавяме, Боже, този наркокартел, който влиза от Варна към цяла България. В името на Исус. Събавяме, събавяме, събавяме в името на Исус. Събавяме в името на Исус. Забавяме в името на Исус. Забраняваме да действа, забраняваме да работи. В името на Исус. Забавяме мамона на това място. Всички бизнеси, които действат и работят за мафията, за разпространение на наркотици, нека да спрат, ние ги събаряме в името на Исус. И Господи, сега, понеже няма кмет във Варна, няма общински работници, Господи, изтигни кмет във Варна, изтигни общински съветници по Твоето сърце. Алелуя! Това е чудесна възможност за нас, Божия народ, сега, когато няма кмет, няма общински съветници на чист терен, да изискваме такива. Алелуя! От Твоето сърце. Алелуя! Аз чувствам, че някой, който е тук от Варна, трябва да се моли за това. Не аз. Някой, който е от Варна. Отче, в името на Исус искаме да издигнеш лидери, които да управляват със страх от Господа и в праведност. Издигни правилните хора за кмет, общински съветници, областен управител и ние благославяме управлението на град Варна. В мощното име на Исус ние заповядваме, както казва Откровение, навън да бъдат всички, които вършат грехове и беззакония, всяка корупция, извън Божието царство, защото Божието царство е дошло върху нас, защото Божието царство е правда, мир и радост за Святия Дух. Къде има правда, мир и радост за Святия Дух в Варна, и нека всяка престъпност да се махне, всяка корупция да напусне, убийства, проституция, наркомания, дилари, в името на Исус да се махнат за напускане. И нека Божието управление да дойде във Варна. Нека Исус да управлява нашия град. Той да бъде издигнат. Той е нашия цар. Той да управлява със своята божествена власт, със своя божествен мир, да управлява нашия град. И да няма войни, да няма насилие, да няма престъпност. Божия мир да изпълни сърцата на Исус е княза на мира. И Ти, Господи, със Твоя божествен мир управляй нашия живот, управляй нашия град и нашата страна. Руха раба паши кента сай, о рамани кебериши кента раба лериши, о рака паши кента сай, о раба бариши кента. Два скачени съдове за сестрата и брата от Австрия, два скачени съдове. Господ има нещо ново за вас и ако до сега ви употребява, Той иска да работи по нов начин във вашия живот, ако вие сте отворени и чувствителни за Неговото водителство. Рука бариши кента сай и ще изливам свежо помазание във вашия живот. Ора бариши кента кай бари белиши кента. Имате сърце за мене, казва Господ. Виждам вашите сърца, но аз искам да ви изведа на ново духовно ниво. Ора ваши кента сай. И вие ще видите славата ми и ще преживеете чудеса, които не сте виждали и преживявали. Ора више кента рабари да сай. Не случайно съм ви довел във Варна и в България. Ори кемеши кента сай. Има нова работа за вас. Руха ваши кери мери да сай. И аз ще се намеся мощно във вашия живот. И вие ще познаете славата ви. И вие ще издигате името ви. И ще достигате хора, които други не са достигнали. И ще служите на хора, които други не са служили. Руха рама
маджи кери бели шипета сай. Ора бабари кента сай. О, даваме ти цялата слава. Препоръчваме ги на Божията благодат, Господи. Аз не ги познавам, но ги издигам пред Тебе и ги препоръчвам на Божията благодат. Рука рама шипета сай. Компресионната краса и ни парама, лили шипета сай. Ора бабари шипери така дареки. О, рекета, нека да бъдат като скачени съдове и нека си ги изпълва с Твоята благодат, скачени помежду си, свързани с Святия Дух и нека любовта на Бога усата протича през тях. О, даваме цялата слава. О, рамашикета, съдове за почетна употреба, съдове за почетна употреба. О, рамашике, римата фай. Алелуя, благодаря Ти, Отче. Благодаря Ти и Ти отдаваме цялата слава. И се покланяме. Благославяме град Варна, издигаме нашия град пред Господа и обявяваме, че Исус е цар на нашия град. Мощното име на Исус Христос от Назарет. Алелуя! Тази декларация, която написахме пасторите и която декларирахме в духа, ние издигаме отново и обявяваме в мощното име на Исус. Амин. Само да кажа, преди доста години написахме една декларация и забихме 5 колчета на 5 най-високи точки на Варна и написахме: ние, пасторите на град Варна, обявяваме града за Божие притежание. Исус ще бъде цар на този град. И на 5 високи точки, и като избрахме едното място, което е преди калата, и там всеки вторник сутрин събираме на молитва и благославяме града и управлението на града. Така че ние сме съгласни с това, което сестрата каза, и изповядваме и вярваме, че Господ ще започне по един нов начин да работи в нашия град. Амин. Амин, амин. Алелуя. Едно слово за Варна. Дава Исаия. Исаия 60 глава. Стани светли, защото светлина иде за тебе и славата Господна. Защото ето, тъмнина ще покрие земята и мрак племената, а на теб ще усияе Господ. И славата му ще ти се яви. Малото начало. За възстановяването. Цялата глава 60-та ми я дава в този за възстановяването. Защото ето, тъмнина ще се крие земята и мрак, племената. Над тебе ще усияе Господ и славата му ще ти се яви. Народите ще дойдат при светлината ти и царете при бляскавата ти зора. Амин. Вдигни наоколо очите си и виж, те всички се събират, идват при тебе. Синовете ти ще дойдат отдалеч и дъщерите ти ще бъдат носени на ръце. Тогава ще видиш и ще се зарадваш. И сърцето ти ще затрепти и ще се разшири. Алелуя. Огънят Бог възстановява, разширяването идва, защото изобилието на морето ще се върне към тебе. Амин. И мопът на народите ще дойде при тебе. Тези трафиканти, които вкарват от корабите тук и зареждат цяла България от Варна, Господ ще ги обърне и всъщност тези пари ще финансират проекти за Царството Божие, за църквите, проекти за нас, Божия народ. Алелуя! В корабите ще има благословение, а не проклятие. За това дойде това водителство, да благословиме корабния бизнес, да се молим за корабите, за корабната индустрия и за морето. Множеството камили ще те покрият, мадиамските и гефаските камилчета
Те всички ще дойдат от Сава, злато и тъмян ще донесат и ще прогласят хваленията Господни. Идва просперитетното помазание. Винаги, когато възстановява Бог, след това идва благословение, идва просперитет. Тук не говорим за финансово, за духовен просперитет. Алелуя! Всички хидрарски стада ще се съберат при тебе. Навайотските овци ще служат на тебе, ще се принасят на жертвеника ми за благодарна жертва. Аз ще прославя славния си дом. Амин. Кои са тези? Аз вярвам, че след като Господ говори по този начин, че ще прослави славния си дом, от раздори и разцепления ще има обединение. Любов, хлябе. Кои са тези, които летят като облаци и като гълъби от прозорците си? Ето, островите ще ме чакат с търсийските кораби начело, за да доведат отдалеч синовете ти, заедно с среброто им и златото им, заради името на Господа Твоя Бог и за святия Израилен, защото те прослави. Чужденците ще се градят стените ти и царете им ще ти служат, защото в гнева си те поразих, но в благоволението си ти показах милост. Вярна, вярна. Алелуя! Това, което даде Господа. Вярна, вярна. Само една буква промени. От Ахия. Амин. Алелуя! Защото онзи народ е царство, които не биха ти служили, ще загинат. Онези народи дори съвсем ще бъдат съсипани. Славата на Ливан ще дойде при тебе. Елха, Яво и Кипай заедно, за да отнесят мястото на светилището ми и за да прославят мястото на нозете ми. Онези, които са те угнетявали, ще дойдат наведени пред тебе и всички, които са те презирали, ще се поклонят до стъпалата на краката ти и ще те наричат град Господен. Алелуя! Град Господен. Сион на святия Израилев. Вместо това, където ти беше посветен и намразен, така че никой не минаваше през теб, аз ще те направя вечно величие, радост за много поколения. Алелуя! От това опустошение Бог ще направи градина на благодат. Ще сучеш млякото на народите, да, ще се храниш от гърдите на царете и ще познаеш, че аз, Йехова, съм твоя Спасител. Амен. Бог ще довежда бизнеси, които да бъдат свързани тук във Варна, за делото на Господа, за царството на Господа, които да хайде да го поддържа. И твоят изкупител, мощния лекар. Вместо мед ще донеса злато и вместо желязо ще донеса сребро. Вместо дърво мед и вместо камъни желязо. Също ще направя мирът да бъде твой. И правдата твоя на началство. Няма вече да се чува насилие в земята ти, опустошение и разорение в пределите ти. А ще наречеш стените си спасение и постите си хвала. Нещо, което апостол Марк и Милена споделиха и ги води Господ за 12 порти около Варна, които да ги помажат. Аз бих искала да чуя повече за тези 12 порти, наистина, защото това е нещо ключово, което сега го свързва с Исаия 60 глава. Аз ще ви моля наистина, ако може да споделят нещо повече за тези 12 врати около Варна. Сега ще дочета до край главата. Бихте ли споделили за тези 12 врати? Алелуя! Слънцето ти няма вече да залезе, нито луната ти ще се скрие, защото
и Господ ще ти бъде вечна светлина и дните на жалението ти ще се свършат. Твоя народ, всички ще бъдат праведни. Земята ще им бъде вечно наследство. Те са клонче, което аз съм посетил, дело на моите ръце, за да се прославя. Най-малобройният ще стане хиляди и най-малкият силен народ. Амин. Аз, Господ, ще ускоря това на времето. Амин. Цялото слово е пророческо слово за вас. Вземете го сериозно, влезте се върху него. Бог ще ви говори, ще ви открива и други неща за възстановяването. Наистина, слава на Бога. Аз вчера бях поканена в една наркомунна ренесанс. Съвсем кратко свидетелство да давам връзка с възстановяване. Миналата година също бях в тази наркомунна. 24 души приеха Исус Христос, без изключение. Когато ние сме избавени от нещо и имаме свидетелство, това носи сила. Това носи сила. Ако ти си избавен от някаква зависимост и отидеш при зависими, това носи сила. Твоето свидетелство носи сила. Така че всяко едно свидетелство Бог има предназначение за него. И отново аз бях в тази наркомунна ренесанс. Този път бяха 12 човека. И едно момиче изглеждаше наистина като зомби. Толкова зле, кожата й суха, с петна, турбички под очите, ръцете с белези, нямаше почти зъби. Някаква тотална разруха, не само в тялото й, но и живота й, когато си го сподели живота и с мен, през какво е преминала, какви проблеми има. Тотална разруха и аз молих за нея, специално и послужих. Вярвам, че Бог направи нещо в нейния живот и възстановява. След това на този духовен час споделих моето свидетелство и накрая споделих Словото. Поканих всички тези, бяха 11, след това се включи още едно момче. Предизвиках ви, искате ли да приемете Исус, искате ли да повярвате в Него, защото излизайки от тука, вие се връщате обратно в света и там и там ви чака отново същото изкушение, същите проблеми. Тогава те осъзнаха, че единствено чрез Господ Исус Христос могат да устоят. Няма друг начин. И всичките 12 души с различни зависимости, различни разбити съдби, предаваха живота си на Исус Христос. Там беше славата на Бога. И аз му благодаря, отдавам цялата слава. Той има грижите за тези деца. Вярвам, че ще ги свърже с вярващи. Вярвам, че тотално ще промени съдбите им. Това е което искам да дам това свидетелство за Божия прослава, за тези 12 човека с наркотични зависимости, които повярваха, ако искаха дори и Библия да четат. Обикновено те не искат Библия. Така моята приятелка, тя работи като психолог там. Тя обикновено има Библия и там. Дава им, но те нямат така желание. Този път те сами пожелаха да имат. Даже бяхме взели просто 6 бройки за така, нали? Но изведнъж те ги грабнаха и те трябваше да донесе още. Наистина слава на Господа. Господ нещо прави в Варна. Алелуя. И това слово, което ми даде от Исаия, 60 глава за възстановяване, за всички годатаи, за молите по него за Варна. Нека те да споделят за тези 12 врати. Ще бъде много интересно и полезно за 12-те врати. Само Biblия на немски, тя ми да тук се казва. Aber ich will kurz vorher noch was sagen, wie sie gesagt hat, wir sind wenige. Като каза, ние сме малко. Das stimmt, noch sind wir wenige. Това е вярно, да, все още сме малко, казва Бог. Aber der Herr sagt, ich bin Gott Zebaoth, Gott der Herrscher. Und lass die Engel nicht außer Acht, dass wir viel mehr die Engel, dass wir uns die Engel ziehen vom Himmel. Weil Gott ist Tag und Nacht von Engeln, von Millionen von Engeln. Милиони von ангели служат, така че ние не сме... Dass wir alle Engel
sind. Und er sagt, stellt Engeln auf die Marktplätze, überall wo die Schiffe kommen, wo И каза, да, служете ангели навсякъде. Да мислете, че сте малко, защото милиони ангели ми von служат. aller Welt alles kommt. Служете Was der навсякъде. Vater kommt, da wird er noch fahren in ganz Ангели на Bulgarien. всичките врати от всякъде, където се влиза във Варна. Dass wir mit Engeln die Marktplätze bewachen, dass die Ausländer nicht die Marktplätze übernehmen, sondern wir. За да не вземат чужденците портите на вашите градове, а да вземат българите да вземат портите на градове. Darum ist es wichtig, das war einmal ein Thema, steht, sei ein Wächter auf der Mauer. Затова да, Бог каза да постави страж навсякъде на ваза на вратите и на Sonst nichts entgeht. крепостите, за да могат те да гледат навсякъде. Dass wir schon früh am Morgen am Nil sind und beten. Да звя още рано сутринта ние да отидем на Нил преди фараона още да е взел Satan voraus, dass uns nicht der Pharao vorausgeht, sondern wir sind die Ersten, die gehen. Не той да вземе сила от духовете, от водните духове, а ние да завземем атмосферата на Schon früh am Morgen steht es oft drinnen, gell? Schon früh am Morgen. Още рано сутринта да вземем първите часове, първото време за... Няма спи. Früh am Morgen. Proklamierer, deklarierer. Халелуя. Дай пророченето иска да разкажа за 12-те врати. Трябва да почна малко по-далеко. 2020 година Бог ни поръча да завземем, да завладеем земята. И едно по едно, просто като видим става годините, едно по едно всички елементи, които са да се владеем. Започна първо с земята. Писахме реституционни декрети, да се възвърне земята, да завладеем земята. Въпреки че България има около 97% собственост, Бог въпреки това каза, че има райони, където той иска да се възвърне земята и да дойде в нашите ръце. И това беше първото, което правим, завладяване на земята. И да наречем земята с име, да говорим директно на земята. Раздадохме на хората, това много ми хареса, което пастор много каза, защото ние също раздадохме такива, поръчахме специални колчета, на които пише Йосуа 1:3. Всяко място, на което стъпи кракът ти, ще го завладееш. Поръчахме ги в бяло, зелено и червено, в знамето на България. Всеки един от хората от екипите получиха такива колчета и всеки в града, в който беше заби тези колчета и каза, че завзема тази земя за Бога. И Бог каза, хората имат само там мандат, където имаш земя. Не можеш да даваш мандат, например, на Варна, ако ти не притежаваш земя. Апостолите и пророците, които идват, каза от Америка, от цял свят, които освобождават Слово за България, те го дават, но те нямат мандат за тази държава. За да имаш мандат срещу териториалните сили, ти трябва да притежаваш земя. Ти трябва да докажеш, защото Сатана, искам да вържа всеки един дух на питон, който преспива хората в мощното име на Исус Христос, разрушаване на сила, че дух преспивателен, че дух на питон, също и всеки страхотна мирисна цигари усещам. Ако някой още пуше, връзвам този дух на тютюнопушене, който е също на цяла България, този дух на табак, този дух на пристрастяне, разрушавам неговата сила и забранявам да действа повече върху територията на България. Господи, покаявам за този дух на табак, който управлява България, покаявам се, разрушавам неговата сила, казвам, той няма да огнетява повече хората. И всеки дух на питон, който преспива Божиите люди, да не са будни, вземаме му хватката и го разрушаваме в нашето събрание. Амин. Така, и след като завладяхме земята, значи минахме сега, също направихме 45 ден мисионерско пътуване, 6000 км в България помазахме. Бог каза да помажем колелата на Бруса и навсякъде посолихме на всички неврологични точки, ходихме до Търново, до Пловдив, до долната граница, до това. И навсякъде,
където стават катастрофи на мостове, особено на Бяла, което много навсякъде посолихме, навсякъде, нали, говорихме. Бог казва, нали, той има завет със сол с нас. И солта означава, че правиш граница, за да не идват териториалните сили. Така, искам да кажа, че значи, ако ти не притежаваш земя, ти нямаш никакъв мандат за един град да го управляваш и да издаваш декрети. И ние си купихме жилище във Варна на 7 етаж. 3 месеца бяхме вътре и направихме всичко прекрасно и след 3-тия месец и сега ще го продадиш, ще купиш на правилно. Ние не бяхме във Варна. Ще го продадеш и ще купиш? След 3 месеца бяхме само вътре едно лято и Бог каза, и сега го продаваш и искам да купиш на първия етаж. Казвам, Господи, защо толкова хубаво си го направихме, защо? Казах ли ти, вика, земя? Така. Няма децата малко сигурно да се скопят. Само въздух. Да. И викам, добре, Господи, не можах рано да ми кажа, че не го прави толкова. И той каза, нали хората трябва да са благословени. Както да. И каза земя. Ти трябва да имаш земя, за да имаш мандат в този град, защото иначе каза, териториалните власти винаги ще го напазват. Така. И затова навсякъде завладяхме земята, поставихме тези колчета, солихме. Това беше първият елемент. Втори елемент, това го правихме в продължение на 1 година. Значи ние сме много малка църква, специално в Русе. Ние имаме църква в Австрия, в Германия, в Швейцария, в България, но специално за Русе беше това за земята. Значи от тази малка църква 30 човека закупиха за 3 години 15 апартамента, 3 къщи, 2 обучилници. Да. Няма, просто вече втори и трети имам. Само това поръчение от тези декрети, които ги правихме, от това реституция, завзеха се, върнаха си имоти, просто уникални свидетелства, може да влезете на нашия сайт за 3 години. Така, това беше първият елемент. След това Бог каза време, изчистване на времето. Започнахме на декларация за изчистване на времето, както виждате на метеорологични гори, така нататък, всичко, което, нали, териториалните власти, нали, частта, нали, променят времето. Третият елемент, който ни даде, беше водата и ни поръча от началото, имаме църкви в Шварцвалд, в Пасъл, в Нюрнберг и всякъде, каза от началото на Дунава до устието на Дунава, до Черно море, да помажем. Нали, отидоха екипи в Шварцвалд, помазаха, пуснаха там Библии, отидоха екипи в Хамбург, отидоха екипи в Пасъл и ние двамата дойдохме на Черно море и се молихме за флотата. Бог каза специално за корабите, специално за флотата. Помазахме, посолихме, това беше декември, това беше третия елемент. След като 21 дена постихме и се молихме против териториалните духове. Така, веднага след това изчистване на Дунава, политици от 25 държави, 200 политика от 25 държави се събраха на Дунава, значи ние декември-януари го изчистихме, май месец имаше от Виена до Братислава, имаше молитвено пътуване по Дунава. Значи всичките държави, които са по Дунава, изпратиха политици, молиха се всичките, отче наш на всичките езици, значи 200 политика. Пуснали сме го видеото също в нашия сайт, ако някой има интерес. И на тази молитвена среща са също апостоли от цял свят, с които ние сме в едно служение, от Братислава, от Словакия, от Чехия, нали, държавите, които са на Дунава. И на всички езици казаха Отче наш и се покайваха държава срещу към държава. Значи, нали, словаците са към Чехия и така нататък. Просто унгарците към австрийците, имаше дълбоко покаяние, имаше молитви, издигаха и така нататък. Това беше... Значи това беше третият елемент – водата. И веднага след като направихме това 45-дневно пътуване из България, помазахме около 6000 км. Аз съм се записала даже с кои градове сме минали, точно какво сме правили. Още не съм имала време да го
критикувам, както и да е. И докато бяха с два екипа, единият бяха от Германия, тези пророци, те също си купиха земя в България, за да имат, купиха си Господ Зор, за да имат също, той да разказа пророка свидетелство, за да имат мандат, а другите бяха от Америка на Глобалния апостолски съвет, които са за цяла Европа, които отговарят Черен парк и Банкон. С тях ходихме до Етър, ходихме до историческия парк и те някъде около цял ден, например, в историческия парк ходихме и от едно, просто през цялата история, те търсиха Бога и питахме каква е дарбата на България, според 7-те дарби, които са в Римляни 12, според 5-те дарби, нали, в Ефесяни или според 9-те дарби, нали, в Коринтяни. И Бог ни даде, че дарбата на България е учителска дарба. Те се занимават специално с дарбите на различните държави. Например, Германия е на апостолска държава, Америка е апостолска държава, Австрия е държава на милосърдие, България е учителска държава. Така че това, което пророк Жанета го получи, че от България, така както излязла Африката, ще излязат пророци, ще излязат учители, ще излязат пастори, защото България има учителска дарба. Второто, което Бог ни каза, когато помазвахме България, беше името на България какво е. Както ти получи, нали, за Варна, ние получихме името Болярска. България е болярска държава. Така каза Бог, защото той каза, дай име на земята. Нали, каза, не тя да е разведена, не тя да е нещастна, нали, наречи портите, с това, което, нали, прочети от Исаия, наречи портите, дай име на земята. И покарахме се за това, че българите винаги кълнат, говорят и така против България. Покарахме се с това, защото Бог ни показа, ние сме направени от елементите на България, от пръста на България. Всеки един от нас е пръст и всеки един от нас е дихание. Значи Бог е взел състава на България с всичките микроелементи, с всичките витамини, с всичките качества, които има нашата пръст и ние сме направени от тази пръст, плюс диханието на Бога. Значи във всеки един момент, в който ние казваме България е скапана, България е глупа, България е загубена, ние проклинаме директно нашето тяло. И това се отразява на болести, преждевременна смърт и така нататък. И има много точки, които той ни даде за туризма, за всичките тези пожари, още в януари. Говори за первертираната идентичност. Ходихме специално на Етъра и Бог каза, България има первертирана идентичност от туризъм и от държава на промишленост, на лека промишленост, на хранителна промишленост, на занятие, е превърната изкуствено в индустриална държава. И Бог иска тази первертирана идентичност да бъде разрушена и ние да се върнем в ресурсите, които Бог ни е дал. Кожа, аз съм си ги записала, да, нали, какво ни е дал, значи брашно, казват най-ценното в България хляба, глина, камъни, кожа, дърво. Това, което съм ви дал, с това България ще просперира. Просто да се молим да бъдат унищожени изкуствената идентичност, която е сложена от колонизма, която е сложена от други сили, това, което са накарали да правим като химия и да се възвърнем в първоначалните занятия, в първоначалната идентичност на България. След това каза природата, изцелението, билките, които ни е дал, козметиката, която ни е дал, за храната, за маслото от рози, за меда, най-добрите зеленчуци. Просто да се молим това да бъде възвърнато в България. Туризъм и така нататък. Да се молим против унищожаване на скотовъдството, да се молим. Още тогава той ни каза за пожарите, че ще дойдат, значи това е било май месец, когато на подготви. Каза, искат да унищожат, искат монокултури. Каза, молете се против тези планове. След това да бъде разрушена робската психика, която идва от турско робство, това постоянно отгаждане на чужденците, това ти да нямаш собствена идентичност, ти да нямаш собствена достоинство. И каза, до кога, вика, ще ви учат от Америка, до кога ще идват американци, до кога ще идват англичани. Вика, моят народ е подготвен
за да учета. Точно така. И той каза, извадил е много българи, както нали, ние сме обучени, които ние учим, немци, ние учим австрийци, ние учим швейцарци, а не те нас да не учат. Защото каза България, амин, аз не казвам, нямаме българи в нашите църкви. Нали, това не отличава, че в църквите, които имаме, нямаме българи. Един и двама, всичките други нали, са чуждоговорящи. Значи, просто тази учителска дарба, така както сме дали азбуката на славянските народи, Бог казва, от тук ще извадим учители, които специално за тези народи ще бъдат. Бог много говори каза некролозите, за този дух на смърт. Каза, вие празнувате смъртта. Вие каза, най-много нали, това постоянно празнуване на смъртта с тези некролози, това постоянно напомнение за смъртта. Каза, има дух на преждевременна смърт и дух на смърт върху България заради тези некролози. Друго, което каза, той иска да направи затворено, специално на производството. Каза, виж как е в етъра и ми показа, нали, вика отначало е единицата, после нали, там, където се мели брашното, после каза и хлебаря. И той иска да направи бизнеса един в друг затворен кръг и то специално християни, просто за да нямаме да не се храним от Египет, да не се храним от Вавилон, просто християните, например, един има годиница, другия има това и да не бъдем толкова зависими от чужди ресурси. Просто да се молим за този затворен кръг на хранителен. Абсолютно. Амен. Другото, което Манфред получи една картина, че просто навсякъде има пукнатини в България и просто ние като да вървим, нали, тези улици, тези специално нали, транспорта, специално нали, тези катастрофи, просто да ги изцеляваме с това, нали, че помазваме улиците, че не знам, тонове с сол изсипахме навсякъде. Така. И сега вече да стигне как много е, но специално 12-те порти искахте да знаете. Нека да прочете някой, защото както има само детска Библия. Откровение 21 от 12 до 14. Да разберем защо всеки град има 12 порти, защо. И последният елемент, който ни даде, като се върнахме от тази мисия 45 дена, беше за вятъра. Да пуснем 4 вятъра върху България. След водата, защото водата беше, която раздели морето и водата беше, нали, която, когато преминавате, раздели. Ми показва в Библията всеки един вятър, нали, когато Бог директно говори на елементите. Бог говори, както Езекил каза, земя, чуй словото на Бога. Този документ, който написах за земята, 25 точки ми даде Бог, как да заземе на земята, почти 30. По какъв различен начин да заземем? Чрез шофар, чрез хваление, чрез Господна вечеря, чрез посоляване, чрез помазване, преспиване, камък, олтари, нали, може да ги видите документи на сайта ми. Специално после за вятъра, нали, каза просто елемент, каза неговите апостоли и пророци, не вещиците ще управляват елементите, ще ги пускат върху страните и ще ги каза моите служители, както Исус съмъмри бурята, както и неговите пророци директно говореха на земята, директно говореха земя, слушай словото на Бога или вятър утихни, така каза, нали, ние ще управляваме. Показа, нали, източният вятър какво означава, южният вятър какво означава. Нали, всеки един вятър има различни функции в Библията. И каза, ако работите с ангелите, които специално съм поставила за България, специално за апостолско пророчество, служение с ветровете, да осъществим, нали, това. Защото, например, източният вятър е вятър на съд, северният вятър е вятър на съжаление и така. Просто всеки има различен воля. Значи, Откровение 21, 12 до 14. Градът имаше голяма и висока стена с 12 порти и на портите 12 ангели и написани над портите имена, които са имената на 12-те племена на израелтяните. От към изток 3
порти, от към север 3 порти, от към юг 3 порти и от към запад 3 порти. И градската стена имаше 12 основни камъка с 12 имена на тях. Имената на 12-те апостоли на Агнеца. И този, който говореше с мен, имаше за мярка златна кръстикова пръчка, за да измери града, портите и стените му. Градът беше квадратен, с дължина равна на широчината му. И като измери града с кръстиковата пръчка, излезе 12 000 стадии. Дължината, широчината и височината му са еднакви. Измери в стената му, която излезе 144 лакти, а това беше човешка мярка, употребена от ангел. Стената му беше изградена от яспис, а самия град от чисто злато, подобно на чисто стъкло. Основните камъни на градските стени бяха украсени с всякакви скъпоценни камъни. Първият основен камък беше яспис, вторият сафир, третият халцедон, четвъртият смарагд, петият сардоникс, шестият сард, седмият хризолит, осмият берил, деветият топаз, десетият хризопрас, 11-тия хиацинт, 12-тия аметист и 12-те порти бяха 12 бисера. Всяка порта беше от един бисер и улицата на града беше от чисто злато, прозрачно като стъкло. А храм не видях в него, защото неговия храм е Господ Бог, Всемогъщият и Агнецът. Амин. Значи в духовното всеки един град, както ние сме на небесния Иерусалим, също всеки един от нас, нали, сме храма на Бога, в небесното всеки един град има пак 12 духовни, нали, порти от трите страни. И също Езекиел 48 от 31 до 34. Езекиел 48 от 31 до 34. Кой стих? 31 до 34. А градските порти да се наричат с имената на Израилевите племена. Три от портите да гледат към север. Онливовата порта една, Юдовата порта една и Левиевата порта една. И на източната страна 4500 тръстики и три порти, Йосифовата порта една, Бенjamиновата порта една и Дановата порта една. И на южната страна 4500 тръстики по мярка и три порти. Симеоновата порта една, и Захаровата порта една, и Заволоновата порта една. И на западната страна 4500 тръстики и три порти. Гадовата порта една, Асировата порта една и Нефталимовата порта една. Окръжността да бъде 18 000 тръстики и от онзи ден името на града ще бъде Яхова Шама. Амин. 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 И това пък ни показва, че в духовното всеки град има на всяка страна, нали,
по 3 порти, просто да се молим и да ги съвземем за Бога. Горе-долу това беше за портите. Алелуя, много ценно, много ценно. Слава Господу за Алелуя. И ние не можахме даже да разберем, понеже се бяхме много уморени от това. Мисионерското аз просто не мога все пак да започна с после за тези ветрове. И Бог ми каза, не сега ще почнеш. После видяхме вече какви пожари, видяхме наводненията. Но Бог преди това ни подготвени, даже като се идвахме от Австрия, 22 часа пътувахме навсякъде наводнения в Румъния и се молихме просто тези ветрове да присушат тези наводнения. Просто Бог беше подготвил за това. Алелуя. Слава на Бога, Алелуя. Някой ще напише просто специално за Благодарим на Господа за това. Soll ich mit einer Frau die Rädersalbe, das Да, Öl, понеже постоянно навсякъде, нали, като нахме с елей, помазахме и как Господ няма ли по-ефективен начин, защото по-много елей, Бог каза на мъжа, нали, постоянно спирахме, мазахме всичките колелета и пак продължавахме. Да може, навсякъде, нали, да минем. Специално Търново държеше, нали, специално Търново, после Пловдив, така, надолу, така, с Варна, но така невралични точки да завземем. И на всичките, съжалявам, че не нося от тези перони, поръчахме специални такива от Америка перони, червени, бял червеница, дадахме, на които пише, нали, Йоса 1-3 и просто всеки го забива на родното си място, където има къща и където има двор и каза, аз да вземам това. И най-вече, което Бог ни учи, например, при водоемите, нашите църквите в Германия са много силни. Благодаря още това, нали, го няма това, съм възхищава, че пастор каза, че да вземат точките. Руси още го практикуват, но в Германия ходят, слагат библии в езерата, в водоемите, посоляват, молят се на джамиите, всеки петък са пред джамиите, раздуват чофара, по планините бият знамена. В България още ги е страх срещу тези териториални сили, но много в Германия много силно воюват. Амина, ще се просто специално срещу териториални власти заемат навсякъде, където те нямат толкова собственост и трябва често ние да им дадем това, тази защита на апостолска, но са много ефтини. Просто да вземат всички високи, да ходят всяка седмица, имат програма, къде да веят знамената, къде да надуват чофарите и Бог специално каза на градските порти. Защото чужденците толкова много, нали, то не къде е чужденци, нали, арабските идват искат да завземат точно портите и Бог каза, нали, портите на града принадлежат на нашите деца. Нали, значи не на чужденците, проклятие от Бога, когато чужденците заемат градските порти. И специално ходят на тези места, на пазарите, на градските порти, там надуват чофара, там правят знаци с кръст, навсякъде помазват, навсякъде сила. Просто много са активни, имаме просто много бойни такива, много. Просто целият екип и то младежи отиват и не са болни задачи. Или пък когато приемат някакви закони, отиват там пред Райхстага, само молитви, само на езици, имаме наистина просто. Портите са място на вас, на авторитет. Точно така, амин. И Бог ни каза, ще ги заемете и навсякъде там ще поставите, ще забиете холи и ще кажете, че това го завземате за Бога. Хамбург, особено Хамбург имаме много силни ходатаи, които ходят, молят се там, разбрахме, например, на водоемите, там има фигури на жени, които имат вериги точно на гърдите и точно на половите органи. И там има най-много хора, които не са омъжени, най-много проституция, най-много бордеи и най-много бездетни. И те отидоха, разрушаваха, молиха се, покайваха, слагаха там библии, следиха. Просто Бог каза, както Елисей изчисти кладенеца на Ерек от проклятие, навсякъде да се изчистят всички водоеми на градовете, да се изчистят градските порти, да се заемат високите места за Бога. Говори сестрата ми се напомни да помажа мястото, където са молили във вторник сутрин. Едно свидетелство да кажа, преди време имаше много самоубийства от Аспарухо, едно скачаха и когато минавам, аз често минавам оттам, вързвам всеки дух на самоубийство и скоро не съм чувал
Да скажете да сме. Слава на Бога. Алелуя. Навсякъде помазвайте, навсякъде, не са където имате мандат, обаче трябва, също териториалната власт трябва да имате мандат. Аз бях на квартира и се чудех защо Бог наводи и си купихме място и построихме къща. Да, без земя не може Да, да. 600 квадрата е двора, но слава на Бога. Ние сме казали всичко нашата църква, никакви наеми, никакви квартири, земята, Бог каза, земята. И каза, моят народ го обстрелват ежедневно и не се мърда милиметър от земята, а вас съм давате толкова много земя и вие оставате на чужденците. Я продават. Я продавате. И каза, нали, вижте Израел, би се за всяко парче земя. Да. А ние казали в България колко много земя имаме, плодородна, прекрасна. И въпреки това даваме и така. Така че там, където имаш земя, там имаш власт срещу териториалните власти. Иначе нямаш. Може да си пророк от не знам къде, ти можеш да го дадеш, но вече тези, които те могат да сложат слово, нали, както идват от Америка, така, те дават словото. Но само човек, който е тук, който може да каже, аз се плащам данъците, аз имам земя, може срещу териториалната власт, защото Сатана ще каже на основата на какво ти тук ми връзваш и развързваш ли вие тайните на тази. Сега разбирам защо Господ ни позволи да продадем земята и къщата в Русе, където майка живее. И казах да я продавам, значи и там имам Да, ние по същия начин имаме една къща, която просто не може да ти нищо не може да прави. квартал средна кула. И Бог каза не. Земята е Да не се продава за света. Аз това да свързвам с едно пророчество, Да. Бог пак беше ми дал за България, че разпалва огъня отвътре. Отвътре, да. Нас е не чужд огън. Да, свършва това вече. Но това нещо свършва. Бог иска от тук да разпали вярващите. Амин. Не да разпали огъня и не само да го разпали, но от тук вярващите да ги... И той го прави, много мощно го прави. Другите държави, когато се на алтаря, той иска своя огън. Нещо чужд огън. Едно време е било добре, те са го... Аз не съм била в тези години, но те са го донесли в България, но вече идва времето, когато Бог вече достатъчно хора е обучил, за да може, нали, да. А специално за земята е забранено, Бог забранява на племената да си продават земята или трябва да купи някой от племето, но е забранено абсолютно да се продава земята. Алелуя. Така че ще взема. Ние имаме там, немците нямат по това разбиране, те живеят всички по квартира, въпреки страхотните си заплати и там пробиваме бавно, но пак постоянно. Бог просто ни дава да видим разликата от едната държава, нали, доброто например, на България, всичките силни страни, които не можем в Германия, нали, да се молим в Австрия, защото те нямат това чувство за земя и за принадлежност. Те смятат, че просто платята е чудесно нещо, защото да, били независими. Това е дух на номадство и Бог каза, това е лично наказание от Бога срещу тях, защото са взели земите на евреите. И понеже са взели къщите и земите на евреите, Бог ги наказва те да не притежават земя. И сега се покаявахме и те започнаха да купуват собственост и така нататък. Да. Просто неща, които при тях, например, този дух на номадство, този дух на пастър, много хора, които, нали, са извън брака, при тях го разбиваме много трудно. Докато в България с голяма лекота хората вече са купуват 34-та земя, парцели. Нали? Да, и там, където имат къщи, просто се разрастват. Отиват, забиват в следващия парцел, който е свободен и завземат нататък. Аз съм притеснена, че като съм прекрасна тема, защото да е много ценно това знание, обаче някой път святият ми казва, тук има дух на вещенство, има грозничество да бъде вързан. Така че искам сега да моля, защото много трудно го усещам, особено сега като почне да говориш за земите, още по-силно да усетим. Господи, искам Твоя огън да падне. Искам Твоя огън да падне. Огън, Господи. В цялата територия, в целия район, тук където сме, Господи. Огън да падне, свят огън да падне и да изгори всякакво капище на магиосното чародейство, вещен
Божество, да бъдат съборени, да изгорят в огъня на Святия Дух. В къщото име на Исус Христос. Прилагам кръвта ти, Татко, святата ти кръв, Боже, върху този целият дом, Господи, и целият район, Господи, в името на Исуса Христа. Извиквам огнена и ангелска протекция и защита сега да дойдат, Господи, в името на Исуса Христа. Много не ми връзвам всички тия демони на вещерство и ги предавам в ръката ти, Господи. Нека Твоите ангели, Господи, да ги преследват, да ги намерят и да ги арестуват в името на Исус Христос. И точно сега в този дом връзвам този дух на магиосничество, чародейство и вещерство, окултизъм. В името на Исус Христос мъмрем го, Господи, оглуши го, уними го, ослепи го, Боже, в името на Исус Христос. В името на Исус Христос. Да не вижда, да не чува и да не говори. Арестувам да бъде сега в името на Исуса. Твоите ангели да го арестуват и да го отведат в пусти и безводни места. В името на Исус Христос. Декларирам свобода върху целия район тук. Целия район. Свобода в името на Исус Христос. Свобода върху този дом в името на Исус Христос. Извиквам дух на покаяние да слезе върху всички месеци, които се занимавали и са били слуги на тъмнината в името на Исус Христос. Покаяние, достойно покаяние, плодове достойни, Господи. В името на Исус Христос. О, халелуя, да не могат да служат на тъмнината повече. В името на Исус Христос. Мъвище си ни дел корова. Аз благодаря за свободата, прокламирам Исус на този район. Исус Христос, Господ, цар и владетел, Спасител, в името на Исус. Алелуя, да Господи, халелуя, призвам Твоето царство. Върна корова, Слагам кръвта ти върху целия район, и върху този дом. Средство вяра в великото ти имена. Твоята кръв да покрие този целия район, Господи. Твоята кръв, Боже. О, халелуя, Боже, благодаря ти. Говореше сестрата, сега се потвърди, чу, идете и научете всички на учителското Амин, Боже, амин да бъдеш. разчупваме всички нечисти сили, вземаме власт контролна власт на всички териториални дяволи, защото властта принадлежи на Господа и на нас. Божието име на Исус Христос. Амин, Боже, халелуя, халелуя, халелуя. Това е Жеко Иванов, газ, който пристигна. И слава на Бога, че така. Аз по едно време мислих, че имаш проблем с пътя, но дойде. Слава на Господа. И Господ го издига за апостол, за България, което е много ценно за нас. И така, като бяхме в Созопол, имаше много ценно споделяне, ценно време в присъствието на Бога. Така че вярвам, че Бог му е дал неща и на него, които като молитвени насоки за Варна. И ако има нещо, което наистина Господ ти е дал, би ли споделил, защото бяхме много благословени в това помазание. Чрез него в Созопол дойде
За Варна специално сега в момента нямам нещо Или за България. специфично, нямам нещо специално за Варна. Имам нещо, което Господ ми е дал за нацията. За България. За България, да, неща, които ценни брати и сестри. Мога да ви кажа само, че времето на прехода свърши. Велич мога да го правя. Времето на прехода свърши. Дойде време, говоря, че мога да Питам от говоря това. или ми е до това, но ще трябва да споделя нещо много важно, По-централно да чуваме. което Господ ми е дал и няма как да го... И ти. Аз изчистих малко. Моля. Значи паметта е пълна. Паметта е пълна и не може да записа. И аз бях така, не се зубвам на това, но сега нещо изчистих. Качи. Това, което ще споделя с малко, всичко все още ми е Помазва. на този, което съм написал и не съм нито го редактирал, нито нищо. Това, което сутрин, когато ставам и се моля, и Бог ми разкрива неща, които трябва да направя един. Аз не чувам достатъчно да Помазва центъра на стаята. Отнес от този момент да служи на Господа. Ами. Служения, вярващи, да има покаяние, да се отличи Божието царство тук на земята, да има спасение Амин. Халелуя, Господи, духа покаяние. За обличение и връщане от греховете, да дойде спасение. Спасение във върна на множество от хора, Господи Боже. И хиляди по хиляди кораблика. Всички хора, корабликата, Романда, ръбаката. да служи само на Теб. Амин, Боже, халелуя. Халелуя. Информация само да получиш, защото нямам нещо тук в тази зала, сега аз мислих, че нещо от нея. Тук вие не служите, така ли? Не. Тя под найем. Не намерих в залата, намерих в интернет. Даже преди малко и диско в интернет. Намерих и цяло по интернет. Не е свързана към никакви... Така ли? Няма църкви локални общо. Може да стане. Амин. Може и да стане. Нека, нали, помазваме пъчета. Нека малко помолим и ще да... Амин. Понеже това слово, което ще освободя, е много важно слово, което е стратегическо слово, което идва от трона на нашия небесен баща. Господи, в името на Исус Христос идваме сега пред Тебе, Господи. Отче, в името на Исус Христос, ние Те молим за Твоята небесна благодат. Молим Те за Твоето небесно присъствие, което променя сърца и души от небесно присъствие, което отваря духовете ни за Тебе, за Твоят глас, отваря духовните ни уши, за да чуем от Твоята уста. Ти ни говори тази вечер, Господи. Халелуя, Ти си нашия пастир. Ти ни говори, Господи. И предаваме всичко в Твоите ръце.
предавам се в Твоите ръце. В името на Исус Христос, Ти сега добри. Нека, Господи Боже, всичко това, което говоря и споделям, да няма нищо човешко. Ти да отнемеш всичко човешко, Господи. Но нека чистото слово, което Ти имаш да споделиш, това да бъде, Господи. В името на Исус Христос, Синът на живия Бог. Амин, Боже, халелуя. Трябва да бъде кратък, да няма такова, макар че моето кратко малко не харесва. До утре сутринта. Поне тези, които са били свидетели, знаят за какво става въпрос. Но ще започнем с това, което наистина Бог казва. И преди малко казва. Време е времето на прехода да свърши. Ако погледнем държавата, всеки един усеща този вятър на промяната, че тези 89-та до сега колко? 35 години ли вече станаха вече? Там някъде, 35-36. Времето на прехода свърши. Времето на прехода свърши. И дори сега, август месец, ние пак се намираме в време на преход. Понеже септември месец започва Рош Хашана, новата година. Започва новата година. Август месец е времето на прехода. И ние поначало се намираме в прехода. Мястото на прехода. Но този преход вече свършва. Ние сме в навечерието на свършването. Ние сме както в 3 часа, зоната. Ние се намираме в тази зона, където свършва нощта и започва утрото. Ние се намираме в тази зона. И това, което Господ говори към църквата си, и Той казва така. Авраме, време е да изгониш Исмаил. Време е Исмаил да се отиде. По Исака ще се наименува твоето наследство. Време е истинските Божиите синове да застанат на мястото на управление в дома на нашия цар. Да влязат в управление, в власт. Понеже плътта няма място. Разбойническите вертепи нямат място. Търговията на човешки души, среброменителите, предателите нямат място в Божия дом. Нямат място в Божия дом. Едно от основните неща в моето служение е да бъда къмшик на Бога. Да бъда къмшик на Бога. На много места Бог ми употребява с това нещо. Има още един мой брат, който също го знам като къмшик, който Бог употребява много силно против плътските, против цялата плътщина, която ходи из цялата църква. Цялата църква, вие виждате колко плътщина имаме. Ние тук говорим за духовни неща. Ние говорим тук за апостоли, говорим за пророчески мандати, за апостолски мандати. Говорим, че както е започнал църквата с апостоли трябва да завърши. Но иди, кажи ти там на тези религиозните пастири и водачи, те са буквално исмаиловците, които са превзели са кабинетите на апостолите и на пророците. Това са така наречените исмаиловци. Зато и Бог казва, изгони Исмаил, изгони Агар. Време е апостолите, пророците да заемат мястото на управление. Да заемат мястото на управление. И ще ви кажа, лидерите, бащите, аврамовците, тези, които са истински,
малцина са. Малцина са в България, но ги има. Има ги. И Господ казва, изгонете ги. Изгонете ги. Бог помазва, ще ви кажа много силно, Бог помазва бащи като Авраам. Духовни бащи като Авраам, които ще изгонят духовните Исмаиловци. Защото, знаете ли, в много хора са направили грешка. Понеже са позволили да се оженят за Агар. Позволили да се оженят за света. Но много пастори, много служители, виждате, че те са буквално женени за света. Те са първият човек до кмета на Варна. Първият човек до кмета на Созопол. Първият човек до кмета на Русе. Те буквално са се сраснали. Църква, която е изпълнена с Божия дух, е избутана в покрайнините, в чието сърце говори апостолски и пророчески дух, където погледът дори в тази малка църква, но тя е хвърна там настрани на края на града. Докато онези, които са близо до кмета, те на тях ги определиха в центъра, най-хубавото място, най-хубавите сгради и спонсори и всичко останало. Но за тези, които са истинските, те са на страна. Както Исмаил гонеше някога Исак, така и до ден днешен продължават тези пастори да гонят Исак, да гонят синовете, които са по обещание на Бога. Синовете, които Бог е определил, те да бъдат негови наследници. Не направо Словото казва, по Исак ще се наименува твоето потомство. По Исака, не по Исмаил. Именно заради това мога да ви кажа, че предстои едно голямо изгонване. Няма да го направи човек. Да, може да използва инструмент като човек, но то, с който ще стои зад това нещо, ще бъде Бог. Бог е онзи, който ще изгони тези духовни Исмаиловци от църквата. Той е, който ще ги изгони. И ще постави той неговите Исаковци. Амин, Боже. И аз вярвам, че всеки един от тук събраните носи това сърце на Исак в себе си. И е той това чадо. Аз мога да кажа смело. Аз мога да съм Жеко, но съм Исак. Аз вярвам, че ти си Милена, ама си Исак. Аз вярвам, че всички сте Исаковци. Исаковци. Вижте, знаете ли, сестрата беше споделила скоро там нещо. Знаете ли, Исак означава смях, подигравка. Агар се смееше на Сара, че на толкова години има дете. Но знаете ли, това дете Бог се грижи за него. И това дете израсна. И е дошло време то да управлява. Баща му го е научил. Баща му го е обучил. Време е това дете, който вече е син, да завземе мястото на управление. Време. И ако ще се молиме сега тези Исмаиловци да се бъдат. Бог да изгони Агар с Исмаил.
Агар с Исмаил е време да си тръгнат. И аз освобождавам това слово, декларирам и постановявам. Исак взема мястото си, Исмаил с Агар си тръгва. Амен. Исмаил с Агар си тръгват. Те нямат място. Нямат място. Защото, вижте, предстоящото съживление, което предстои, не можеш с плътски средства ти да направиш духовен пробив. По плътски начини. С спонсори, с пари, с много пари ще наемем зали, ще наемем много музиканти, много певци и ще направим съживление. Но и става така съживление. На времето 96-та и 7 година някъде, мисля, че беше 95-та, след видението на Пламен Цолов, когато беше Жоржан Бао в ново поколение в София, и в Бургас на едно младежко събиране стана младежкият ръководител и казва: видяхте ли там какво съживление има в ново поколение? Дайте сега и ние трябва да измислим тук барабани, ще вземем, ще пляскаме и ние ще правим такива работи и ще правим някакво изкуствен начин на съживление. Но той не може да стане това съживление по този начин. Съживлението започва отвътре навън. Ако Бог не ти е поставил семето вътре в тебе, ако Той не е поставил това семе вътре в себе си, това слово, и ти да го пазиш, ще го вземеш това слово на съживление, то не може да стане съживление. Съживлението и е от Господа. Той е генератора. Той е генератора. Той го прави. Не сме ни. Той е онзи, който дава духа на моление и на благодат. Както казва, а на Давидовия дом аз ще дам дух на моление и на благодат. Защото без благодат ти не можеш да извършиш своя мандат, който Бог е постановил за тебе. Не можеш! И това абсолютно го казахме. Не можем без благодата. Понеже тази благодат, както и сестра Милена каза, на нас този мандат ни дава юрисдикция. Дава ни юрисдикция. Да имаме власт там, където Бог ни е постановил. Ние имаме власт, докато стоиме в нашето си служение. Ако аз съм учител и ходя в учителството, аз имам благодат. Бог ми помага. Потокът тече. Потокът тече. Хората биват благословени. Не мога да върша пророческа работа. Не мога да върша евангелизаторска работа. Но ако съм евангелизатор, имам тази благодат, аз излязам да проповядвам отвънка, при мен идва свободно и хора се печелят, както сестра Жани ходи при тази нашата комуна, отиде, но благовестителският дух вътре в нея говори, евангелизаторският дух вътре в нея гори. И тя, когато споделя словото, това слово ги докосва, идва духа на покаяние и на спасение в тези младежи. И те се спасяват. Вижте, понеже аз не искам да бъда да ограничавам Господа. В смисъл, ние се намираме във Варна и само за Варна ще се молиме и само във Варна ще стоим. Ние не трябва да ограничаваме Господа. И не трябва да ограничаваме Господа и с границите на България. Ние не трябва да ограничаваме, защото ние сме служили на един неограничен Бог. Един неограничен Бог. Както на ресурси, така и на способности и на всичко. Всичко, когато си помислите. Бог ни е определил. Казва, Словото Господне казва, първо Иерусалим, Самария, Юдея и до краищата на земята. Вярно, че всеки един трябва да започне от мястото, където е. Сестра Милена в Русе, вие във Варна, аз в Бургас и в Бургаския край. Всеки там, където е. Но това нещо трябва да се разширява. Трябва да позволим да се разшири. Не направо Бог казва, разшири колчетата си.
Мнозина стоят в години наред, стоят си в тази определена рамка и казват, тук, е това място. Но ние Бог казва, разшири се. Разшири се. Иди по-нататъка. Но когато един човек стои на едно и също място, една вода, която стои на едно и също място, става плато. Но когато една вода се движи, тя е като реката, носи живот. Ходи навсякъде, носи живот. И такива трябва да бъдем. Да носим живот. Просто да носим живот. Не може да бъдем само на едно място да стоим. Вижте, другото нещо, което, нали, аз се чудя, казвам, Господи, какво става в последно време с мен, нали, и си казвам какво става, както и сестра Милена, но знаете ли, апостолите тичат. Те тичат. Апостол Павел не направо казва, тичаме на попрището, тичаме. Те са като Юй, който бясно язди коните. Бясно язди коня. И ще ви кажа още нещо, което е толкова важно. Разберете, че сами пророците, аз съм бил само в пророчно служение. Бил съм с пророчески мандат. Аз съм с няколко призвания върху себе си. Но докато не влезеш, не осъзнаеш апостолския мандат, ти не можеш да победиш Ахав, не можеш да победиш Езавел и не можеш да ги изгониш. Не можеш самия Илия в своето пророчно служение, той не можа да се справи с духа на Езавел. Аз ви казвам, че едно от мощните началства в България е духа на Езавел. Духа на Езавел. И само апостолите, онези, които тичат, онези, които яздат бясно, като Юй, конете. Знаете ли нещо много интересно? Нещо много интересно има. И аз съм го видял в живота си. Навсякъде, където са ме канили, или които са били против мене, когато се срещат с мене, нали, пастори, когато се срещат с мене и разговарят с мене, те или ще приемат словото и ще минат зад мене и ще бъдат от моята армия, или ще бъдат против мене и вече не знам какво става. Там Бог се разправя с тях. Но има просто това помазание. Че когато тръгваш напред и вървиш в служението, започват много служители, които дори да са против тебе, те започват да минат зад тебе. Минат зад тебе и стават от твоята армия. И в това насърчавам апостолите. В това ви насърчавам. Насърчавам, защото понеже наистина изумително е. Но Бог го прави. Бог го прави. Разберете, че мандата, който ние ще трябва да вървим заедно, не направо сестрата, тя няма сега, говори за петкратната благодат. Вижте, ако ние не ходим заедно, казва се, че желязо остри. Желязо остри. Аз съм служил в апостолска църква и аз служих като пророк в тази църква и преди служение беше много интересно, апостол идваше до мене, аз сега седяйте до мене. Викам, какво правиш, какво правиш, на кой дошли? Искам да се постъпкам, казва, те ви казват да се наточа, вика. Виж ти викам. Добре. И вижте, трябва
предпочитаме и да ходим в съюз. Когато ходим в съюз, в почет, апостоли, пророци, учители, пастири, евангелизатори, това е един пръст. Това е два пръста. Но когато всички заедно ставаме юмрук, ставаме мощен юмрук, който може да забиеме в лицето на дявола и да смачкаме просто този дявол в България и да го изгониме. И да го изгониме. Някой някога беше казал, ако църквата казва, по правилния начин се смири, потърси лицето на Господа, покая се, нали, за греховете на земята и Господ види това нещо, Господ казва, ще вземе и ще закове заповед, казва, на офиса на управляващата власт и ще напише изгонен си от тук. Изгонен си от тук. И ние трябва да направим точно това. Независимо къде се намираме в България, независимо, че ние се намираме в Бургас, едни във Варна, други в Русе, но ние трябва да се обединяваме. Трябва да се обединяваме, защото това е Божия призив. Това е Божия призив. Всички ние сме различни части. Различни части на какво? Знаете ли на какво? Строители на стената. Строители на стената. И всеки един гради различни порти. Различни порти. Защото портите са съборени. Стените са съборени. И сега духът на Немия е освободен. Духът на Немия е освободен. Бог ни е дал, Артаксирът ни е дал посланнически писма, дал ни акредитиви, дал ни божествена армия от ангели. За Немия казва колко много хора бяха на неговата трапеза. Имаше достатъчно храна, имаше достатъчно финанси, да може тази стена да се изгражда. Храмът да се изгражда, портите да се поставят. Бог на това ни призовава. Бог ни призовава да започне всеки един там, където е. В едната ръка държи меча, в другата ръка държи мистерия и чук. Едновременно войни и едновременно строители. Войни и строители. На момент, когато назначените наблюдатели, пророци виждат, че врага ще идва, оръжието да бъде близо до теб да воюваш. Но през другото време, когато има благодатно време, ние трябва да строим. Трябва да строим стената. Всеки където е там, където има благодат, ако си евангелизатор, бъди в твоето, ако си пастор, бъди в твоето. Цъфти там, където си посяг. Ако си круша, давай круши, ако си ябълка, давай ябълки. Какъвто Бог ти е поставил, просто извърши работата си. Определената работа, която Бог ти е определил. Аз не ти знам точно работата и ти знам задачите, но ти ги знаеш, защото Бог ти ги е казал на тебе. Бог ти ги е казал и направи го това нещо. Направи го това нещо. И наистина ще бъде благословен. Наистина Господ ще благослови. Ще справя точно, гледам, че залата вече ще трябва да освобождаваме залата, но той, че така мислите да се изправим, да се помолим. Да почнем Господа, не заради братче, вижте братче, кой никой. Аз съм никой, казвам ви го, аз съм последният грешник. Най-големият грешник съм аз. Аз съм най-големият грешник, заради когото Господ Исус Христос е умрял. Но ние ставаме да почетеме Господа, нашия цар, понеже Той заслужава цялата слава. А по днешния ден ние сме се събрали сме се поради жертвата на Неговия кръст, но това, което Той е направил за нас. За тази пресвята
кръв, която Той е пролял. Господи, ние Ти благодарим за тази свята кръв, Господи. Благодарим Ти, Господи, че Ти си до нас, Господи, в този час. Благодарим Ти, че ние сме събрани в едно с Тебе. Халелуя! Нека се хванем всички заедно за ръце в кръг. Моля ви се. Нека се хванем заедно всички в кръг и нека просто да се освободи духа на единство. Духа на единство да бъде освободено върху нас. Нека да декларираме духа на единство. Господи, в името на Исус Христос, Господи Боже, халелуя! Нека, Господи, духа на единство дойде сега върху нас, Татко. Ние декларираме, Господи Боже, че ние ще бъдем в едно със завет с Тебе, Господи, за изграждане на една нова България, за изграждане, Господи Боже, на църквата по Твой модел, Господи. Както някога Ти беше дал на Моисей, не май да направиш по образеца, който аз съм Ти дал. Халя по небесния образец, помогни ни да бъдем строители, Господи Боже, на Твоята църква, на Твоят храм, Господи, по небесен образец, по небесно видение, Татко. Промяна и трансформация дай, Господи. Промяна и трансформация. Нов огън, Господи. Нов огън. Съединение, Господи. Обедини с духа си, Татко. Да ни сме Твоята църква. Ние сме Твоята църква, Татко. О, шабаба, раба, сега да възстане. Нека огънът, който, Господи Боже, гореше. Халелуя. Като Езекил ходеше. Халелуя. Заведи ни там, Господи. Заведи ни там в Твоето сърце. Да бъдем запалени с Твоят огън. Те горещи камъни на Твоя сърцата ни, Господи. Ние да станем горещи камъни, Татко. В тяхни сърца, Татко. Ти каза, че аз ще освободя любов, така каквато светът не е виждал. Освободи Твоята любов, Татко. Твоята небесна любов освободи върху нас, Татко. Ние се нуждаем от Тебе, Татко. Нуждаем се от Тебе. Нуждаем се от благодата Ти. Нуждаем се от духа Ти. Нуждаем се от мъдрост, Татко. От мъдрост. Халелуя се нуждаем, Татко. Халелуя. Като Соломон ще кажем, Господи, че ние се нуждаем от мъдрост. Нуждаем се от мъдрост, Татко. Халелуя. Мъдрост. Да бъдем мъдри и изкусни строители, Господи. Но това, което правим го, Господи Боже, за Тебе и за пред Тебе и за Твоя слава, Татко. За Твоя слава. Нека, Господи Боже, това, което правим, Синът Ти, Господи, да получи награда. Да получи награда за своята жертва, за пролетата кръв, Господи. Нека да получи награда от души, да получи награда от една усъвършенствена църква. Църква, Господи, без петно и без пръчка. Църква, за която, Господи Боже, се казва, коя е тази, която излиза от пустинята? Красива като луната и страшна като знамена, като войска с много знамена, на победа в името на Исус Христос. Алелуя! Нека ни си кажем Исус! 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 Той е царя! Той е царя! Той е царя! Халелуя тази земя! И декларираме, че Исус е царя на тази земя! Декларираме, че Исус е царят на тази земя! В мощното име на Исус Христос! Халелуя! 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 И се съгласяваме и заедно казваме Амин. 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 Дано така, дали много бяхме по-свободни, дано през следващото, когато имаме алтарно, да можем цяла вечер да се молим, да имаме пълното време, Господ да ни даде пълното време. Тук само една капчица сме получили, само една капчица от това благодат. Колко неща има Бог да даде. Но нека това само да бъде едно предвкусване. Едно предвкусване като на първите път. Като на първите път. Алелуя. Кратна благодат. Огън и прекрасна благодат.
И ще ни го шуем. Както славя на голямо събрание. Точно така. Посветена на Господа. Посветен ходатай. Виница. Алелуя. Духовната власт на Виница. Алелуя. Духовната власт на Виница. Алелуя. Къщата е църквата на Господа. Алелуя. Виница. Алелуя. Благославени. Прекрасно помазание. Five-fold anointing. Five-fold anointing. Ora kasakara. Ora bashikara. Five-fold anointing. Ora sikara. Five-fold. Five-fold. Ora bashikara. Dopo che ho detto. Name of Jesus. Five-fold. Имам неща, които аз искам да освободявам. Алелуя. Освобождавам в общото име на Исус. Нека Господа да Алелуя. Ти ще разрушаваш крепостниката, Господи. Ще разрушаваш крепости. Алелуя. Места, където дявола е обитавал. Алелуя, на позиция. Ти ще ги разрушаваш. На разрушение. Разрушение на всяка една крепост. Аз не поставям да съм мощен. Мощен воин. Мощен воин. Мощен воин. Алелуя. Мощен воин. Оставам те като генерал в моята армия. Генерал в моята армия. Моята свобода. Аз те освобождавам. Не както ти. Моята ходиш. Аз те освобождавам. Аз не бях на това. Свят помазал. Свят помазал. Свят помазал. От главата до къщите. Чакай, чай, чу, Свято място, свято място, място, където Господи Боже, в градината аз ще те разглеждам и своята градина на съкровища. Аз ще те разглеждам и своята градина на съкровища. Аз ще те разглеждам и своята градина на съкровища. Аз ще те разглеждам, казва Господ. Аз ще те разглеждам. Аз ще те разглеждам и ще ти показвам великите съкровища на спасението. Аз ще ти показвам велики неща, които ти не знаеш. Скрити неща, които ти не знаеш. Велики неща, които ти не знаеш. Аз се неща за тебе. Аз имам бъдеще и надежда. Бъдеще и надежда. Бъдеще и надежда. Алелуя. Отвърни човечки мисли. Отвърни твоите мисли. Но моите мисли за теб са да ти дам
Бъдеще и надежда. Бъдеще и надежда. Бъдеще и надежда. Дай Боже моите да се сетят. Тя и ви тук беше. Дай Боже моите. Винаги да бягаме Понеже за ще народа. тръгвам Бягаме само да да кажем. кажа, Аз и Леничка и дъщичката да кажем. понеже ще тръгвам само да кажа, Защо всички трябва да тръгваме? неделя 10 и половина, който желая да заповяда на църква при нас, страта е поканена, и който желая да заповяда в Владислава на църква. Мама, ние ще ходим на друга Отварям ти вратата след естествено. Халелуя. Халелуя. Ти ще виждаш казва. Ти ще виждаш. Калян си е грейт на Църква, ама за